участвам Terabyte Gaming, в момента един мой приятел. И ще играем на Castle Crasher. Знам, че е за един човек играта, но няма как просто двамата. Той първо няма компютър и второ не си е купил. Така, той няма компютър и не си купил, брат. Ще да видим с кой ще играем. То се купува, така че не си мислете, че го имате. Тия се печелят. Дай да играем с това. Че най-готин изглежда. Вижте му красавец. Извънземно направо. Дано да стане клипа. Сигурно ще стане. Майка ти стара е! Не го слушайте, той е умствено изостанал човек. Баба ти умствено изостана, е. Тука, може! Дай ми я, не мога, бе! Сега ще направя друго. Този поглед, ако беше му, се щях да го ръбам с тия. Ама не, вижте му магийката, как стреля. Ела бе, Георги! Гледам бе. Катап човек, бе. Това е извънземно. Няма да правя много дълъг клип първия, ще направя до овцата, до боса овца. Мани го това. Опа. Айде това да взема кристала най-после. Много труден бос. Всъщност е последния. Това го оправдава. Признавам си, много трудно го минах. Защото, както видяхте, имам много развит акаунт. Опа. Само последния бос ли отиваш? Няма. Почвам от начало за феновете. Така, миналият тест опит да направя клип, който въобще не ми се получи, той, моят приятел, който е до мен, ми разясни какво трябва да правя и какво не трябва да правя в клипа. Така че може да стане добре. Надявам се, защото може би... Що не мога да взема тази вила? Какво са направили на Castle Crashers? Няма псува. Ама ти отделе изпсува. Ние сме лапета последните на 14 години, които правят клип. И майче не биваше да го казвам. Трябваше ли? Да. И сега да го наръгам това. Но направихте Squash Royale, не мога да си... дисконектна канта. Тръц. Ей. Какво направихте тия путки Squash Royale? Ейде, излезете путки. Георги! Какво си направих? Кажи ме псувам. Не, аз не те карам, ти сам... Не съм ти казал Георги псува. Вижте ги тия мазници, как са мазни. Мазни. Чуй ме, какво казах, вижте тия мазници, как са мазнат мазни. Ти въобще нещо дах ли? Трябваше там да има ядене. Тоест, плодове. Не така да се филма. Какво са направили с Clash Royale? Аз ще си влезна тук и ще се стрелям. Бумаранга ги стънсва. Ох, как ме кликнаха, ако видяхте. Много рядко се случва в началото да те критнат, така че гледайте този клип, много интересен. Абонирайте се за канала ни, Terabyte Gaming. Надявам се интрото ви да ви е харесало. Не се чете името. Просто в начало. Това не е първия клип. Абонирайте се, цъкнете лайк бутона и камбанката, ако искате да гледате още глупави клипове. Знам, че ви го казвам в началото на клипа, трябваше в края, но така ми е по-удобно. Да ще има ли изобщо клипове? Да, бе.
Аз ще се абонирам от някакъв фейк там в тебе има. Да не е къде да няма. О, аз съм вече ерджицо майстор. Как е ръчица майстора? Не фарчиш високо. Не фарчиш достатъчно високо. Не дей лъжи. Добре, спинджицо. И сега ще кажеш прекалено високо фърчиш. Да. Си нещо по средата. А, не, но то е хубаво да му се действа магиите. И сега след тъй то боса и тук има един междинен. Като го унищожа, като го смажа, като го направя на нищо, ще спра клипа. Сигурно ще се качва 3 часа. Не, от OBS се стават по-малки, така че може и по-бързо да се качи. Уния къде избягаха хора? Аз ще спра звука и няма да говоря. Аз моля да сложа отстрани музика. Намали радиото! Както ви казах, той е умствено изостанал. Ей, но майка си люби като умствено изостанал. Да го снимах. И току-що майка и този, който снимах, не влезе в стаята. Значи да спра звука. Не, чакай, ела да кажеш нещо. Да, бъди се. Да се знае така. Аз съм майката на Гошо. О, мамо! Чао от мен. За майка ми заслужава Оскар. Не, да не стане клип, да не стане мисъл. Аз няма да го... Аз този клип ще го кача, ама... Ама дали? Ама няма да се пусна как говоря. Какво само музичка? Да. Е, тази гейска музичка да деца. Няма! Ей, да, сега това. Ето така, радио Enjoy. А тази. После 1 час ще го обработвам и 3 часа ще се качва в YouTube. Ще правя фейс ревю и ще снимам с камера. Ако някога въобще се върна някакви абонати. Иде. При 100 абоната ще пусна камерата. Ем добре, после ще имаш 50 години. Да. След това е сърбица. Кои си на двамата чутерите? И на това прави естествено да ще не остава в стая. Или твоите, или моите да снимаш. Ко? Чутерите ми, да. Не ти да се покажеш, не той да се покажеш. На теб ще е по-добре. Мати, какво направих с красавия? Какво направих с красавия? Мой нито да влезе през друг акаунт с плените за мана мой. В този момент играе на Clash Royale от таблета ми. И се отчаива. И се отчаива. Много. Ей този бос. Не е труден. От това овено е. Овца, бе. И няма да ми се получи. Оля, аз ще бутам, гледай, че бутам я. Бута е назад, бе, бута е назад. Чакай да се почеша. Ох, нямам кръв.
Не! Тъпи животни! Биха! И добре, скъпи приятели, това беше края на моето видео. Дано да ви е харесало. Абонирайте се, лайк бутона, щупете го. Наистина ще ви бъда благодарен. При 100 абоната ще направя фейс ревю и до виждане.